Това е със светкавица, ама... Не, със светкавица по-лошо. 18 януари 2014 година параклисът Свети Йоан Кръстител на връх Хоталич, 7 метра от нашата вила. Тук те сега съм да сте. Ще разменям параклиса, прекъсваме. Нали ти отворен той, денонощно тук. Аз те разправям по тръгнат, ти викаш, не аз тръгнат. Аз мисля, че съм майтъп. Няма ми майтапа си майтапа, Ега, кой ще каже? И твои молитвами избави мя от всякия нечистоти. И твоими молитвами, и твоими молитвами избави мя от всякия нечистоти. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Много хубаво тук. Много приятно. Виж твоите песни специално, нали? Брате, ще направим една атракция тук с тебе. Ти ще си тук участник, ще съберем тук да такос. Той нещо няма го видят, няма го чуят. Направим снимка. Ти снимаш. Правим сега. Отец Христо да не го чува как. То с отец, нашият отец стоите, за да видиш с майто къде. Разбойника благоразумного воедином часе Така спочет. Давате Григорий тук още... Той само да погледне, само да види кой е станал, ще се смай. Давате Григорий го отклива тук миналата година. По-миналата. О, не съм знал. Значи трябва да ги поканим Ненев ден да ни дойдат на гост. Че Ненев ден ще дойдете, на Ненев ден сте тук. Вас? 24-ти. Това е най-големия празник това. Тук ще едно такова корбана.
Ще такова, ти тогава ще припее. Той дявата ги гори, то да не те вижда, брате. Какво ти кажа? Той не е виждал. Той те е виждал. Нашия хор в Габрово, той го е виждал. Абе, той го е виждал, че... Скоро бяхме в Дряново и той не видя всичките... Той го е виждал, ама много ти казвам. Не съм знаел, че е идвал тук. Това се открива тук. Хвърля орехова шума. Да, тако се да поддържаме, те е ясно. Те сега е ясно. Брате, да живеем, да се видим на връх Баират на Хоталич. На връх Атанасов ден. 18 януари. 18 от януари 2014 година. Аз Атанас, Начо и аз пак. Голямо. Пак Атанас, пак Начо и пак аз. Всички да си кисе аз. Дайте го платите. Всичко беше. Брате, още на финален акорд някакъв да такова ще се дадеш. Ти много искаш. Не, това вече ще стане много. Стане много, да. Те отиваме в Холивуд, в българската църква Свети Георги. Палим, 10 часа вечерта късно. Искаме да запалим свеща и отключват, не чуват българска реч едно друго. И накрая се разделим и се питаме, кой откъде е? Къде си сега? Ние казваме... Чакай сега, че сега. Сега ти къде? Тук е България. То от България, да български. Сега те... Викам, айде, ние като такова, ние сме 5 човека тук. Ти откъде си тъй такова? Викам, аз съм от Севлия. Ти викам, от тебе си, че сме ние всички. Ти ние сме от Севлия. Голямо чудо беше. Не е попа там някакъв други. Той от тук, нали, не са, аз го знае, нещо кой човека. Компютърен специалист, обаче там, в черквата нещо. Може да се сложите сега. Станеше. Отче наш, иже си на небесе, да светится име Твое, да прибият царство Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, яко на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес, и прости наш долги наших, яко же простям должником нашим, и не веди нам во изкушение, но избави нам от лукавого. Параклис Свети Йоан Крестител, Хоталич, Севлиево. 18 януари 2014 година, Атанасов ден. Изпълнител Атанас Димитров. Атанас Димитров. Изпълни черковните песнопения. Не само в гавровските черкви, а и севлиевските параклиси. Той е този параклис към Батошевския манастир. Искам да поздравя моите приятели, на които им гостувам с много елета, да са живи и здрави. Благоденствено и мирно е житие, здраве же и спасение, и все благое поспешение подашь, Господи, на моя приятел Начо и неговата съпруга Христина, на много